този урок ще ви покажа как може бързо да обработите множество картинки, като запишете поредица от модификации и накарате Photoshop да ги повтаря с натискането на един бутон. Първо ще влезна в Google, за да си намеря някакви картинки. Примерно тази ми харесва. Но тя е с много малка производителна способност, която не ми харесва. Ще дойда тук и ще натисна на Large. Тази е перфектната снимка в огромна резолюция. Ще дам Copy Image, десен бутон. New. Paste или Edit Paste. Това, което искам да направя по-интересно, е да пусна Window Actions, за да си запиша ефектите, с които ще модифицирам тази снимка. Ще дам Nov Action. Ще го нареча проба 1. Първо ще си кропна картинката с Crop Tool. Това ще отреже картинката и ще я направи в формат, който е специален за екрана ми. 16 на 9 е Full HD. Така че го избирам него. С това ще завъртя. И тук ще си избера добра позиция. Нещо от сорта. Ще дам този бутон тук, да финализирам кроп. И ще избера този бутон за селектиране, за да изчистя тула. Следващото нещо, което ще направя, е в Image Size да направя резолюцията такава, каквато ми е екрана. 1920 по 1080. Окей. Сега ще отида в филтри и в Filter Gallery. Това е едно от най-лесните места, където може да ползвате филтри. Понеже тук ги виждате, са по-шарени, по-интересни. Например, ето този филтър ми харесва. Тук мога да го настроя малко. Например така. Давам OK. И сега искам да запиша файла. Като отивам в файл, Save for Web. Избирам си JPEG компресия, понеже тя ще ми даде най-добро качество за най-малка големина на файла. При Very Low има квадрати, като при Very High няма такива. Е много по-качествено, затова ще си избера Very High. Максимум вече е абсолютно без никаква компресия. Тук мога да видите, че става 2 мегабайта. Но това са някакви невидими неща. В Very High ще е достатъчно. Давам Save. Ще го запиша като T1. Enter. И накрая Close. Като няма да записвам самия файл с леерите и всичко. Сега ще спра екшена си тук. След което ще отида и ще си намеря друга картинка. Която е пак достатъчно голяма. Айде да отидем на друг сайт. Wallbase CC. Само жени може да намеря. Това е Аврил Лавин. Снимката е перфектна. Copy Image. New File. Тя е точната резолюция, но няма значение. Сега, както виждате тук, сме записали един екшен, който
Всъщност не искаме да става автоматичен, защото всички снимки ще ги кофваме по различен начин, затова ще го изтрия. Следващото нещо, което искам да направя е всеки път да си избирам, да не става абсолютно автоматичен, но да си избирам името на файла. Затова натисна тук това чекбоксче и екшена няма да става автоматично. Така ще дойда тук и ще дам play. Ето, както виждате, ме пита. Направил е ефекта, който исках. Точно същия като на предишната снимка. Задавам е същия размер. И остава само да го запиша и да му избера име. Ако избера прекалено малка картинка, резолюцията на самата снимка отдолу е много ниска, ще се размаже прекалено много. Виждате, като зумна с лупата. Има малко размазване, но това няма значение, защото нашия ефект ще го заличи. Не стана най-приятният ефект. Така накрая получих тази папка с различни картинки. Сега ще ти дам превю. И ще си направя едно слайдшоу. Като тези картинки, принципно, са нещо, което вие сте си измислили на някоя тема, която ви е интересна. Направили сте ги с ефект, който ви е интересен. И сега ще си ги сложа на фона. С десен бутон, това е в Windows 7. Другите, може би, ще трябва да инсталирате специализирана програма. Desktop Background. Ще избера папката. И ще го настроя на през 10 секунди да се сменят, което е прекалено много, но за нашето видео е перфектно.